момента е 2-1 за канадица и сега ще станем свидетели на кулминация преди кулминацията. Вътрешен матчбол. Освен това, нещо като момента на истината между Петър и Сергей. Битка за три пендара в изключителен важен момент и с много допълнително емоционално напрежение в нея. Ване, прибут дуалистите. Аз съм чувал готов да сложи началото. За скрит матчбол, сега чувам за вътрешен. И така, господа, почва се с рязане, минава се през хване, после се цепи ритовица и нататък ще ви обяснявам. Готов ли си? Момент. Да. Нека по-добре победи. Ето, това е достойно за аплодисменти. Агитките, готови ли сте да ги подкрепяте? Сербо, готов ли си? В такъв случай започваме след 3, 2, 1, старт! Сергей тръгва по-добре като чели. Това е много дълга битка. Браво, давай! О, много е дълга, разбира се. Много дълга битка, да. А, не, вече Петър е първи. Вече Петър дай, води. Дай. Добре се движиш. Бой се на дъска. Браво, че! Давай, Серго! Давай, Серго! Водиш за скай половина. Давай, не гледай, водиш давай! Водиш за ски. Водиш спокойно. Давай! Изпушвай батериите в начало. Айде, Серго, давай още малко. Давай. Серго сменя триона. А, така. Това е добре. Тук вече и двамата намалиха темпото. Давай, момче. И това е съвсем нормално. Аз просто не мога да кажа кой води. Води Петър. Ами, не съм сигурен. Петър има две дъски. Серго пък е направил. И той отрязал всички от едната страна. И Серго отрязал всички от едната. Не, Петър си е запазил последното. Да. Така е. А Сергей чак сега я реже. Петър си е запазил, което ми се струва умно. Ти имаш три дъски, той има да реже 6. Води с три дъски точно Петър. Айде, Серго! Само, че само от едната страна. Давай! Започваме една от 6. Обаче много ще се крати. Само, че не трябва да натискаш силно, Сергей. Защото ако къртиш, няма да признаем. Мисля, че стратегията на Петър беше по-добра. Той запази последната дъска и по този начин му е стабилна конструкцията. Е, да, първата ще е трудна, после другите са по-лесни. Дай, малко! Сергей направи тук грешка, че успя да изкриви едната дъска. Сергей, битката е дълга! Трябва да знаеш, не се предай в нито един момент. Те първа Петър започва последната дъска. Бомба беше тази стратегия на Петър със сигурност, при която остава последната дъска и по този начин конструкцията му стои стабилна до самият край. Браво, давай, Серго! Айде, още малко! Дай едно темпо, не бързи толкова! Дай! Е, това е! Атака! Три дъски и изоставането на Сергей! Ще видим как ще кове Петър. Добре, не спирай! Сега Петър се запътва към коварето, аз минавам с него. Айде, Серго! Айде, Серго, още малко остана, давай, момче! Дай, атака, дай! Атака, това ти е! Дай! Атака, айде! Не трябва да губиш време, защото много бързо може... О, той ще кове това пирона едновременно. По два пирона на страна. Предпоследна дъска за Сергей. О, Петър за това. А Петър кове първата си. И с два пирона едновременно. Това е малко рисков момент. Давай! Браво, Петър! Айде, Серго, няма голяма предина. Давай! Последна дъска. Последна дъска за Сергей и той ще кове. Готов си, давай! Сега обаче да не стане голямо. Имаше чеп тук, но той го под...
изравни дишането, Сергей. Пепе, играта е твоя, дръж така! Остават от 300 пала на Петър, пак да каже той кове два тирона едновременно. Първото стъпало е готово на Сергей. А, изкривява, не е готово. Серго, фоните слата по-нагоре, по-лесно е. Давай. Второ стъпало за Сергей и предпоследно за Петър. Айде, набакваш, Серго, давай. Да ти тикам на... Теслата да ти пи. Това как се оправя с чемпионски боен вик, който е есет. Айде, Серго, давай. Тук обаче, а, има два от това. Аз, нали, съм съдяване, Серго. Да. Той ги кове едновременно. Айде, последна. Последно стъпало давай за Петър и след това ще има време да почине преди да влезе в притовицата. Давай. Последни два пирона. Не е изкривил нито един Петър, а ги забива двата едновременно. Хвърчат искри. Тия е по-като от дома си плаща. Сега може да отидеш към ритовицата вече. Никой изправи, давай! О, коването изглежда не е силата на Серго. Петър започва. Айде, Серго, дай обче. И първата рана на ритовицата вече е нанесена. Отново изкривява Сергей. Дръж това темпо и си ти, не гледай към него, продължавай така. Четвъртата сказа Сергей. Колко ритовици разсепи Петър в това предаване. Само той си знае. Мисля обаче, че тази ритовица от дебелите има вариант Серго да се върне в матча. Ако се окаже бога на цепенето, нищо за него не е загубено. Петър още дори не е преполвил. Давай! Браво, Серго, давай! Айде, Пепи! Давай! Петър преминава почти средата. Опитва се вече с по два пирона и Сергей. Тук има един момент, в който ритовицата ще започне да се предава. Ето, забива вече по два пирона и Сергей само че... изкривява единия. Пепи, давай още малко! Давай, Серго, можеш! Давай, Серго! Няма спиране, Серго, давай! Давай, давай! Това е четвъртата дъска, е готова, мисля, че има Петър няма да погледне ритовици поне 2-3 години, Серго, след браво, като свърши фермата. Давай. Повече. Може би и повече. Давай, ще си се захвана с театър човека и няма да се занимава с глупости. Давай, той си избори, давай! Мисля, че Петър ще отива вече към финален спринт. Браво, Серго! Миналия път имаше лош късмет с една ритовица. Дълго време не можеше да сепи. Сега дали ще бъде така или не, не знам. Отново два пирона кове тук сега, Сергей. Дали обаче дистанцията на Петър вече не е прекалено трудна за наваксване? Ето, прекърши се. Прекърши се ритовицата. Победоносно Петър ще си... Не, само внимавай, защото стърчат пирони. Да не стане беля на самия финал. Тук вече Сергей трябва да се предаде. Внимавай. Но той не се предава. Внимавай, стърчат пирони отзад. Браво, Серго, браво. Внимавай по тази стълба, браво, не скачи от нея. Помниме нас и милата как се... Това е запри си! Серго. Запри си е това! Браво, Серго! Браво, Серго! И камбаната ще бъде бита след 3, 2, 1... И сега резултата става 4 на 2 за Елбетица! Браво, Серго! Беше победата ми, беше единствено, че искам тази победа да е специално за Приси. Защото тя е заслужава, защото тя си даде сърцето там на награда. 9 минути и 30 секунди бяха достатъчни на Петър. Браво, категорично да победи Сергей в битка за три пендара и резултата става 4 на 2. Има още битки, имаме време. Нищо... 4 пендара за Елбетица. Срещу два пендара за канатица. Браво. Петър посвети битката на Приси. Дано тя да успее да си размърда ръката. Ще питаме доктора след малко как е Приси. Аз мисля, че първо трябва да аплодираме много силно Петър. След това трябва да кажем, че Сергей не се отказа до края. Чакай да ти развършим на света, защото според мен... Браво!
И сега започва да стреля по три турбички на всяка бъчва. Да. Веднага добре. Първата. Добре. Ах, не, втората не успява. След това трябва да спеш времето. Малко по-сил. Браво. Браво. Втората. Имаш и някакъв стил на хвърляне, който още от началото ми направи впечатление, че е добър. Сега обаче го урочасах. Трябва да си ги догони. За съжаление, само две за сега успешни. Да не говорим, че едно се крепи на ръба и той, не дай си Боже, може да си го събори. Да. Браво! Не, готов е. Не. Дай да видим сега какво ще стане. Не. Браво, първи. Той е първият като забрави. Втори. Дай то. Бягай за бутона. Бягай! Тичай за бутона! Прекрасно време! Ето за това на този постен мъж. Ето! Колко е щастлив! Ето за това на този постен мъж, каза Петър. Обаче Присти цялата е в кръв, прах и вода. Няма нищо. Много добро сега... време, елате да си го видите. Аз честно казано не съм очаквал толкова добро време в тази битва. Станахме свидетели на най-успорваната битка от старта на фермата. Колко според вас е разликата между двата отбора? Минута! Плюс-минус минута, Андрей. А вие какво мислите? 20 секунди. 40-50 секунди. 40-50 секунди. Линда каза 20 секунди. Разликата е 10 секунди. И по-бързи бяха отбора облечен в зелено тази вечер. 12 минути и 8 секунди. 12 минути и 8 секунди. Срещу 12 минути и 18 секунди.